къде стигна полицията в опитите да разкрие последните случаи на агресия и убийството в Пловдив. Деси Слава Георгиева. Деси, добър вечер. Добър вечер. Вътрешният министър Валентин Радев подкрепи думите на премиера Бойко Борисов, че в никакъв случай мутренските години у нас не се завръщат. И в доказателство приведе статистиката, а именно от началото на годината са станали общо 79 убийства, като 80% от тях са разкрити. За сравнение, в мутренските години убийствата били 5 пъти повече. И все пак за случаите от последната седмица, именно мъртвия мъж, намерен с куршум в Пловдив, и насилието над нотариуси и журналисти лист в столицата, все още задържани няма. Който то би могло да се извърши. Това е една от версиите, по които МВР работи, след като пловдивският бизнесмен Даниел Божинов беше намерен с куршум в сърцето в парк в града. В момента така се изследва личността на жертвата, нейната действията в личен аспект, контактите в личен аспект, както и бизнеса. Назначени са различни експертизи, които ще дадат яснота по отношение на оръжието, по отношение на изстрела. Не се изключва и версията убийство. Задържан няма. Връщат се мутренските, или поне се пише частично някъде и говорят за мутренски времена и за засилване тази несигурност в гражданите. Да, има такова усещане. Според мен и според колегите ми това е усилено. Ден преди бизнесмен да бъде открит с куршум в сърцето, тук на тази алея в Борисовата градина беше пребит журналистът Иво Никодимов. Въпреки че е видял лицето на един от нападателите си, все още не е разпознал никого. Има известни противоречия в показанията, които той дава по отношение на случая, но това може да се обясни и с състоянието, в което е бил след нанесения побой. Хулиганските прояви като тази над Никодимов са 453 от началото на годината. МВР бележи ръст в разкриваемостта с проценти половина. Неразкрит обаче остава и побоят над нотариус Валентина Механджийска и дъщеря й. За да изчистиме версията, свързана с нейната дейност, трябва с изрично нейно съгласие да провериме дейността и свързана с изповядани сделки, сключени договори, и това става само с лично нейно съгласие. Към момента нямаме съдействие от нейна страна. За разследващите основната версия е побой по поръчка.